Здравейте хора, днес ще играем FIFA Mobile. Абонирайте се за канала, лайкнете видеото. А пък сега нека да започваме. Направили сме си всичко тук, което ни трябва. Така че нека да влезем в Division Rivals и да почваме. Така или иначе, това е първото видео на FIFA Mobile. Ако се интересувате от отбора ми, ето го отбора ми. Негови отбор също е добър, няма да лъжа. Мой център. Така или иначе. Аре бе, Белингъм. Коча. Те пак, перфектно. Перфектно. Браво. Малко смешен гол, ама айде. Айде, пак е гол. Пак е гол, хора, няма да ви лъжа. Пак си е гол. Гола си е гол. Факт е това. Аре ви чака. Това беше лъж, това беше лъж. Браво бе Хернандес. По-добър си от Лам. Който сигурно се водише най-добрия преди една половин година се Лам мисля, че се водише този защитника. Мисля, че ще водише за най-добрия защитник в играта. Лам. LAHM. Така би трябвало да е. Мисля, че Едер Милитало. Не мога да скача. Няма да играем много с кроспалма. Няма да тичаме по тъча и после да центрираме. Не искам кроспалмове. Гледай го пичагата. Патте. Фаул. Искам си фаул. Добре, айде, авантаж. Не искам си фаул. Искам си фаул, човек. Чек, искам си фаул. Няма да стане така. Хора, видяхте ли как ме избута? Не заслужен гол, ако я вкараш. Хора, видяхте ли как ме избута? Няма фаул. Буквално съдята да е авантаж. Чек, защо са направили този авантаж? Сега нямаше да е гол това. След това ще да е силно, не знам, силно беше в наказателното. Ще да е дуспа сигурно. Играта казва не, човек. Бате, гледай как ме спъва. Чакай, му бях подарил топката, ще ли... Тя авантажи са малко бъгнати, честно да ви кажа. Аре бе, човек, какъв е този пас, бе, окоча? Перфектно. Това как го... Добре. Странно се случи това. Аре бе. Едер. Видяхте ли как чака? Видяхте ли как го чака? Аз буквално тиснах спринт. И негов тъч. Много странно, няма да лъжам. Плюс това корнерите са бъгнати много. Няма да ви лъжа. Нещо като кроспамове. Защото е много лесно да се вкарват корнери. Аре бе, човек. Гледай как ме бутат играчите, че за мен няма фаул. Направиха ми шпагат поне 2 пъти този чек. Защо са добавени авантажи изобщо? Плюс това Rainbow Flick, гледай чек. Бата, ще използваш Rainbow Flick. Това е най-смотаният. Ето, я ще използвам. Няма да ти използвам Rainbow Flick. Хора, не използвайте Rainbow Flick, това е лош. Това е лош финт. Това е много лош Rainbow Flick. В реалния живот е много добър. Но в FIFA Mobile просто е някакво много зле. Плюс това не си гледайте колко ви е овераут отбора. Няма фаул, добре. Чик, дай му червен картон. Гледай го е. Това е много тъпо. Да, той ще ми вземе топката сега. Никакво заслужаем. Чек, да вземеш топката с шпагат. Това заслужаемо ли?
Гледай го! Аре, дай му черен картон на това Ривалдо. Пич жалък си. Не. То гледай как бута. Пич е жалък. Не, Пич е жалък. Не си заслужава гола. Не си заслужава гола. Никак не си заслужава този гол. Пич е жалък. Пич е просто много жалък. Патници заслужава този гол. Гледай как ма бута. Това не знам как се случи, ама... Бате, защо съдията не дава фалове плюс това? Чек, и аз ще спъна отзад да виж колко е гадно. Приятно ли ти да те спъват? Сега е моя топка, защото и аз те спънах. Да ти е гадно, бе? Що пък беше и твоя топка, когато ме спъна и вкара гол. Който беше 2 пъти не заслужавам гол, защото само ме спъваш и буташ. Айде, бутането в рамо, в смисъл не е фал. Това бутане, което ти направи, ще ми кажеш, че не е фал. Ти чик и направи с 2 ръце бутане. Не, какъв беше този пас. Бате, вратаря, чик, какво правиш? Добре. Нищо, вратаря ми е много добър. Няма да лъжим. Само да не свири края, че ще подея. Модрич ни спасява. Браво на Модрич. Браво на Модрич. Браво на Модрич. Браво, бе, Модрич, бе. Браво, бе, Модрич. Тук много добре го изигра Модрич. Браво на Модрич. Така че... Нека да си вземе това. И си играем още един матч. И в това видео може би дали ще стигнем до World Class. Малък шанс. Това видео може да е 30 минути. Но пък поне искам да стигнем до World Class. Тук някакъв, който се казва Мохамед Салах. Тоест М. Салах, Мохамед Салах би трябвало да е. Мисля, че имаше ли Салах в футбола? Я чакай малко. Белингам, ела тук. Така е по-добре. Така. Ама той тук Одегар бе. Хора, аз съм много тъп. Не съм си го сменил дори. Демит. Изгубихме много време. Не човек, как вратаря ми това няма да го спаси. Но пък искаме това така. И ще го сейвнем така. Ще направим още една смяна. Аре бе, Окоча! Чек, много ме дразни Окоча, слаб е. Хернандес, моля те, ти си добър. Браво бе, Херна! Това си беше за червен картон, признавам ви го. Това си беше за червен картон, няма да го... Чек, поне си спечелих това. Да. Вие се шегувате с мен, това не е реално. Чек. Буквално чех, той е вратаря 113 чех. Буквално понякога прави най-добрите ситуации. Че понякога прави някакви такива ситуации, че направо избухват цял свят. Буквално аз избухвам, когато прави тези ситуации понякога. И понякога избухвам само заради, че прави някакви глупости, човек.
Сега преси се да ме вкарам от корнер от съседен Милитао, който Не. Значи вратарите... Чакай. Аре бе, Едер Милитао, толкова ли си слаб? И това ще е още един корнер. Сега прести си пак да не вкарам. Аре бе, Едер Милитао. Добре. Добре, това беше странен гол. Тъй, че това беше кроспам, няма да ви лъжа. 3 пъти ми даде корнер играта. Не. Това, ако не го беше вкарал Едер Милитао, ще да си щупа телефона, честно ви казвам. Може би вече сме почти на половината на видеото. Не, няма да е половината това. Малко по-далече ще кажа кога е половината. Не, всъщност няма да казвам. Ще си играя колкото ми стигне времето и тогава. Хернандес. Човек Хернандес е много добър в шпагатите, честно ви го казвам. Едер Милитао е някакъв, в смисъл много е бавен, ама е някакъв камък човек. Такъв е Едер Милитао. А Хернандес не е камък, но пък ако му натиснеш това за шпагат, не знам вече как се наричаше, той буквално ще ти направи гати шпагат. Тук не разбирам какво се случи, затова просто стрелях. Тук бяха много смесени играчи, просто стрелях. Едер Милитао. Едер Милитао, втори гол от корнер за Едер Милитао. Хора, правим доста кроспамове. Няма да ви лъжа, доста жалки голове правим, признавам си. Доста жалки голове правим. Но пък това ни спасява от матч, така или иначе. Искам да не губа купи, защото тук ако изгубят купи, буквално нямаш право да губиш купи. Защото аз един път играх 4 гейма. Знаете ли какво се случи? Буквално играх 6 гейма, спечелих 4, загубих 2 и буквално взех 2 пъти по-малко купи. 2 пъти по-малко купи. Аз съм спечелил 2 пъти повече. Това е много странно. Но пък тук не трябва да губиш с купите. И тук Белингъм. Тук може това да го. И сега представете си да вкараме още един с Едер Милитао. Пак ще подадем на Едер Милитао. Просто той е човек. Вкарвам много такива голове. Белингъм. Едер Милитао. Още един гол. Още един гол с глава. Хора, съжалявам, пичове. Аз съм най-жалкият човек. Аз само вкарвам от скоро спамове. Трети гол на Едер Милитао от скоро спам. Просто това е... Пича сигурно много да съм, честно ви казвам. Сигурно ще рейдж квитне. Ама, какво да се прави? Това ми е най-много мача с... най-много кроспамове. Тъй, че те, които правят кроспамове, са малко жалки хора. Чегувам се. Не, аз се обиждам самичка, че съм жалък. Пич, те голове са жалки. Пича силно си мисли, че нямам приятели. Не имам. Ама този кроспам буквално ми прави повече купи и повече такова. Това прави кроспам. Той си сигурно сега се ядосва и иска на мен да ми направи кроспам. Ама няма шанс. Купи си Едер Милитао и тогава ще правиш кроспами. Той, че мисля, че в отбора му имаше 116. Едер Милитао. Не. Това трябва да е фал. Да, фала му е даден. Гол. Не, хе. Че как му падна топката. Браво на пича, няма да лъжим, доста добре. Доста добър гол. Но пък аз ще се боря. Ачек, борим се. Не се борим. Стега, няма ли фау?
Няма ли фал? Не. Няма ли фал там, хора? Човек, нямаше ли фал? Нищо, печелим поне някакви купи. Една купа печелим. 100% една купи печелим. Поне една купа. Даже много купи може би печелим. И последен гейм. Така че наближаваме World Class 3. Така че ако стигнем до World Class 3, просто това ми е целта да стигнем до World Class 3. Тази FIFA Mobile да стигне до World Class 3. Просто FIFA 23 си я бях да инсталира няколко пъти и започнах отново да си прави отбора някъде в юли някъде, така че не юли. Ако беше юли, отбора ще трябваше да ми е силно 500 overall. Но пък съм започнал почти от миналия месец да игра тази игра. Тъй, че съм я знал тази игра преди 2 години, сигурно. Играл съм я преди 2 години. Бях си да инсталирал бях си много такова от таблета. Някакви много глупости правих. Дядо ми едва ми спаси таблета. И така. Затова сега са ми такова ни изтрити в FIFA Mobile и мога да игра само на телефона ми. Но пък сега тук дали той ще ми вкара от кроспан. Или няма да вкарва, никой не знае. Така, перфектно. Айде, подавай. Пиче, съжалявам, ама аз съм много жалък човек. Буквално на предишния матч вкарах 3 пъти с глава. И го поведох този. Просто Едър ми летал много добър с глави, няма да ви лъжа. Много е лопнат с главите. Чакай да го спана отзад. Не, аз съм сигурен. В това доспаля. Това е засада. Защото видях, че тук го путна. Гадничко го путна, ако беше в реалния живот. Имаше гадна анимация. Подай! Браво, бе! И Окоча получава червен картон. Аз по-жълт картон. 29-та минута. Не, човек! Много голяма грешка, хора. Такива грешки не искам. Браво на вратаря ми! Перфектен вратар. Просто перфектен вратар. Сега представете сами да ми вкарат кроспам. Не, няма да вкарваш от кроспам, бе. Точно така. Това може би ще е корнер, не? И сега човек ще помисли, че той ще подаде на там пак. С Роналдино и пак греша с някаква самомотана грешка. Браво, бе, Хернандес. Той греши все пак. Няма да лъжим. Грешка след грешка. Няма да е много добре за нас. Ако правим така. До края на матча. И не заслужаем гол, но пак е гол. Искахме си го този гол. Не е много заслужен. Направим много повече атаки такова. Ама гол е факт. Аре бе, брат. Аре бе, човек, виж как... Бате, гледай как задържа топката по 2 часа. 45-та плюс минута вече е почти свършила. 19 минути. Вече ще свършва това видео. Този матч свършва видеото. Това означава. Тук какво имаме? Това е факт. Тук, аре хора, ще бием от далечна дистанция. Не. Добре, айде. Беше много лош удар, ама това дори беше подаван, няма да... Той не ми дава да стреля буквално. Това си помислих, че ще е втори гол буквално. Ако беше втори гол, ще да не заслужавам, защото той
пиче по-добър от мене и тук е жълт картон. И аз не знам защо е жълт картон. Просто играта му даде жълт картон. Защо Белингам е пропусна топката? Айде, Десатайли, гардирай. Браво на Десатайли. Перфектен Десатайли. Няма да лъжа. Не, Роналдино се усеща много бавен, но пък е доста добричък. Върши ми работа и то много работа ми върши. Какъв беше този гол? Какъв беше този гол? Погледнете какъв гол. Малко странен гол, няма да лъжа, но пък това си е гол. Браво на Роналдиньо, усеща се малко бавен, но пак е добър. В смисъл, доста добър си е. 2-0. Сори, пичага. Втория гол беше заслужаем, първия гол беше незаслужаем. Но, браво. Нищо, Кроспам вкарва. Арчек, ще й дам да вкарват от Кроспам, защото буквално на предишния матч карах 3 пъти от Кроспам. С глава 3 пъти. Което е много гадничко, няма да лъжа. Там му е чут. Аре бе, човек. Ау, това забода. Айде, защо този пас трябва да е толкова силен? Да, трябва да е силен, трябва да има твърдост този пас и в реалния живот и в FIFA Mobile. Ама, защо е толкова силен? Аре към Роналдиньо. Аре така ще направим към Роналдиньо. Ау, като вратар. Той ми вкара от Кроспам. Сега я ще му вкарам от Кроспам. Искате ли? Айде. Няма да ти се давам, пичага. Не. Аре да е по телона, излезни. Еми свършва матча 2-1. 22 минута. Може би ще свърши това видео или 23-та, не знам. Така че и аз не знам. От мене довиждане. Еми хора, довиждане. Чао.